Здравейте! Здравейте, емоции! Как сте днес? Мисля да се включвам всеки път, в който има слънце, природа около мен, молове, хотели и така нататък. Включвам се, за да ви представя един много готин човек, с който ще правим още по-готини неща. Представям ви Георги Николов, Жорони, който е от вече дълги години известен сред деца, майки, бащи и така нататък като аниматор, всъщност е професионален актьор, има агенция Junior Stars за детски рождени дни и аз лично съм го ползвала доста пъти, незабравимо е. Също така е комедиант, стендъп комеди, с Нема какво, разбиха доста сцени, заведения, женски сърца и други сърца. Аз съм била и на тяхно шоу. Направо забавлението е гарантирано. Жоро е при мен. Ето го. Ей, Хриси, след всички тези думи, аз идвам и просто да те прегърна, да ти кажа много голямо благодаря и да избягам от камерата, защото няма какво да кажа. Ти каза всичко. И то толкова хубаво. А сега най-интересното е, че започваме да правиме овче сирене. Така, за пръв път в историята. Тръгнах и казвам на Жоро, правим продукт, който сега пускаме на пазара и той вика... Овче сирене, обаче, понеже постя за пръв път през живота си, не съм го опитвал, но мисля, че го направим по най-добрия начин. Нали най-доброто. Да. И така, Хриси, защо се включваме тук сега? След всички хубави думи, които каза ти за мен, аз искам да ти ги върна. Ето, връщам ти ги. Виж какво пише Диана. Какво? Жорони доста ни е забавлявал, както нас, така и децата. Това е платената публика, благодарим им. Да, само си пратете айбана, уважаема, и плащаме там малки хонорари, защото в момента нямаме много работа, така и сме с проблемни финанси, но благодаря, страхотни сте. Не се включваме заради това. И аз много... какви са тия фенки, бе? И да, гледай, това са хора, които продължават да се правят, че ме познават. Да? Ще кажа, че съм известен. Нещо е такова. Ти разбираш. Така, добре. Аз мислех, че аз съм известна до толкова. Окей, благодарим за милите думи. Продължавайте така, защото това води до свикване. Ние обичаме комплименти, както се казва. Но какво искаме да направим, Хриси? Да, така, искаме да направим семейни игри. И всъщност даже започнахме вече. Семейни онлайн игри, предвид обстановката. Готови сме иначе всякакви игри да правим, както знаете. Само не мръсни игри. Само с настроение и без проблемни неща. За себе си говори. Да, добре. Така, тъй че това, което пускаме, което вече от няколко дни така рекламирам на страницата на Подари емоция, е семейни игри, семейни батали, битки. Да, между другото, кажи нещо много важно. То стана съвсем спонтанно. Направихме една проба с едно невероятно семейство, на което благодарим, че бяха толкова позитивни, толкова готини и всъщност видяхме, че нещо такова може да се случи наистина онлайн за едно време между 30 и 40 минутки, да речем, да. В което вие може да се забавлявате с различни интересни задачи. Я виж, вече имаме... Включваме се. Да. Чудесно, супер. Да. И всичко това, което може да се случи с вашето семейство, може да се случи не само с вашето, а и с още едно семейство. Да се предизвикате, да си направите подарък, да влезете в един батъл. Да, после да се скарате, да се сдобрите. Но всичко може да стане, разбираш ли? Много готино. Да. Така... Какво имаме още да питам? Скъпо ли ще? Не, на първо време мисля, че можем да дадем едни така промоционални условия. Да. Заради това, че всички в момента са в, как да кажа, нали, криза е от една страна, но в същото време искаме да влезем в дома на хората и да ги забавляваме. И можем да направим нещо, което е според ситуацията наистина. Така че на който му е интересно може да пише и да попита какви са. Така, за всички, които пожелаха Жоро да пее, това е допълнително платена услуга, която не предлагаме в момента.
Какво стана? Чакай, някой Накарай го да запее. Кажете какво. Веднага ще го направя, няма проблем. Ето. Дашни сме. Кажи песен, добре, кажи песен преди да продължим с... Диди, дай ти де. Сега, кажи песен. Облачеле бяло. Къде е облачеле бяло? Не бе, аз го казвам. Я кажи ми, облачеле бяло, отде идеш, де си ми летяло. Ето, ние долетяхме при вас, скъпи приятели, наистина, за да ви провокираме да направите нещо интересно, защото в момента явно е време за семейството. Време за семейството, за съжаление, някои така, как да кажа, без да искат съвсем ги затварят в къщи. Виж, понеже Митко Стефанов, когото ти познаваш, един страхотен пич, в момента ни е провокирал една група младежи, не знам, вече на 33 младежи ли сме, нямам идея. Младежи сте. Провокирал ни е Митето да направим една... Митко вече не е младеж, той е в друга. Да, Мите, ти вече си с 4, съжалявам, брат. Но той ни провокира да направим една смуглянка с още едни други младежи. И сега виж какво написа. Да. Как летам на разсвете, заглянув в съседни сад, там смуглянка, молдаванка, събирае виноград. Мите ще го довършим това нещо последствие. Такива неща може да правим. Караоке дуели да правим. Може да се излагате под всякаква форма. Ние ще държим форма, вие както решите. Някакви въпроси. Искат смуглянка, Добре. Разкудрявай, клон зелен или сризной, я влюбленой и смущенной пред тобой. Клон зеленой, да клон кудрявай, да разкудрявай ризной. Защото съпругата ми е най-добрата руска певица. Виктория Куприна, не го научила, бе. Да, нея също ще я включим най-вероятно в някоя изненада на Подари емоция, но това предстои. Така... Нещо важно. Може въобще децата по принцип да не са включени в тези семейни игри и да сте си семейства само с възрастни. Ако обаче присъстват деца, нека те да бъдат над 7 годишна възраст. Много важно условие може би, защото предизвикателствата, които измисляме, са пригодни по-скоро за наистина деца, които са над 7 годишна възраст, за да бъде интересно и на вас, нали? Да не става едно така изчакване детето, какво ще каже и така нататък и се губи малко емоцията. С Жорето го направихме сега за едно семейство с 8 годишно момиче. Всъщност беше нейния рожден ден и падна голяма забава. Вярвайте, просто е така, сериозна работа. Може би те също ни дадоха така един толкова голям позитивизъм, който ни кара да пробваме нещо подобно. Точно защото така. В момента... Ние не пробваме, ние го правим. Да, ние го правим, но те захраниха нашите надежди и емоции, които искаме да подарим. Точно така. Както Жорето каза, прекалено готини за първи клиенти. Да. Тъй, че очакваме само и още много готини клиенти. Разбира се, в смисъл да оставите така, както обичаме да казваме, задръжките, да си включите само доброто настроение и наистина с един непознат човек да успеете да се слеете в една емоция. Христи подаряваш емоции. Да, знаеш ли какво е интересно? Аз подарявам емоции, така че ние сме емоциоподарители. Разбираш, това е нова Интересното е да ви кажа, давам една идея. Примерно, моето семейство, и доста други семейства познавам, чието кумове или близки приятели, семейни приятели са в чужбина. И да, виждаме се веднъж до 2 пъти годишно, я се видим, я не. Съответно, това е интересен вариант, в който да се позабавляваме заедно. Да им направите подарък, да ги предизвикате. Точно така. Много готино може да стане. Примерно те са в Мадрид, вие сте в София и доказвате, че София е над Мадрид. Примерно. Така. Да. В нашия случай над Копенхаген. И така. Така. Или пък ако те са в Сингапур, вие сте в Ню Йорк, няма никакъв проблем. Просто се включете и се забавлявайте заедно с нас. Така, интересното е,